празника на Нови Искър, 50 години Нови Искър, на площад Свети Дух. Тук сме с Чоткин, победителят от сезон 6, и с Светлана Илиева, лицето на Hell's Kitchen. Как приготвихте тази боб чорба? Този боб чорба го приготвихме първо с много любов. Второ, с един продукт, който без него нямаше как да приготви този вкусен боб, и това е бобът на Бондео. Приготвим го с чушки. Много чушки, моркови, лук и манатарки. Това е нашата тайна. Манатарките. И съставката е любов. Много любов. Имаше ли боб чорба в Hell's Kitchen в сезон 6? Не си спомням. Нямаше. Тук обаче има. Тук обаче има и го правим ето за всички. Надявам се всички да им хареса този боб. Правим с много любов, с много желание. Имахме доста помощници, доста добродушни хора тук в Нови Искър, за което им благодаря от сърце. Аз и Шест Светла за помощта, която ни помогнаха. Цяла сутрин дразиха с нас, помагаха ни, и благодаря от сърце на всички от Нови Искър. Успяхме да направим 500 литра за всички ниви да стигнем. Надяваме се да ви виждаме по повече събития така на живо, защото това е готиното. Хората искат да си говорят, да се снимат с вас, Точно да така. ви пипнат. Точно така. Започваме лятото. И да кажат газ, нали, то гледам всеки казва газ.